Ама ти се глючва? А, добре. А, няма убиваме. Бе. Кой е си? Пиши го. Аз съм Пича. Пича с москвича. А, така, днес ще играем, какво беше? Чакай, джъмпле. Ето е Лидия. Бой по Лидия, бой! Бой! Мама им! И това е ПВП арена, дами господа. Не, няма би! Предавам съм. Предавам се на две сърца съм, няма би, ще стой. Аз съм на едно! Ами би и него. Така фърляй. Аз имам хил, има ли знаете? Ама аз мога да убивам. Ох, аре, спрети. Добре. Аре, бе, тога на старта. Чакай малко да видим какво пише. Чакай! Welcome to Stick Tower. Map by Dragonic. 212. 212. Приемам Facebook. Така. Don't click. Facebook. Няма сами никакви блокове. Have fun. YouTube. Няма да казвам YouTube. Абе, YouTube е геймер. Аре. Will you find out? Тен стикли. А, стартира ли го? Аре, аз живам в туи. Да, аз оставя една каска и едни панталони начал. Панталони? Какви панталони? Аз взех бутуш. Аз взех таска. Аз кашу. Аз ще взема тия растения, че ще ми потрябва да взема. Аре, бе. Аз мога джомп на... Аз съм вече. Къде са джомпи, бе, човек? Абе, има едно бяло. А, да. Старт пише тук. Къде отиваш там, бе? Ми, виж какво пише тук. А, чай, през... Да, ясно, ясно. Да. А, чай, то тук, да. Почакай, не си. Аз там не мога се кача. Чакай, сега ще му намерим цъката. Как ли може да го джъпните, бахте улица? Виж, аз как ще го джъпна? А, чакай. А, така ли било? О, така ли било. Вот откъм. Ай, къде са буснам пак от ти чудово? Не там. На спирката. На спирката. Абе! Защо ме удари? Тото мяк. Чай, тук трябва сме малко хитри. Абе! Всички я тробваме, Лидия. Ей, Дизо. Гледай как ме бутна. Ами, че ме бутна. А с тия си ме убивал, бе. А човек сега за кого убив? Не убих. А вие за какво ме бутате? Например. Чу трони, разбираш. Малко чея. Е, колко като паднеш и ти трябва да убиш някак. Чи-чи. Да. Точно. Смях. Чи-чи. Абам, искаш ли? Виж, аз къде си. Къде си? А ти колко е дълго, бе? Това е интересно, това е. Ако някой не те бутни, естествено. Това е стопа. Ви няма да си ми си, опа, фак. Ви няма да си ми си от тук. Стига, как мор часа. Фак, мът така е. Оф. Ой, какво. Каската си взех. Троската ни го няма. Чега. Няма го троската. Как му... Да. Сам падна в този. Ай, чекпоинт. Ами кога съм по-свече? Чакай, аз ще умина. Не, искаш телепорт. Да пробвам и аз, ако... Не, искаш, чакам така. Воре, витам. Мъчец. Мъчец. Какво да правим? Аз направо слезах едно ниво по-долу. Път на момичето, не знам. Умря ли? Да. От високо падане. Не! Ами, още път на момичето, пък аз сега съм. Хайде сега пак на мусичко. Нали има чекпоинт, бе? Еми чекпоинт има, ама не струва много чекпоинт. Ай, тук ме стигна в лига. Браво. Какъв то строско дърво. Как успял е?
Милен. Аз съм про, може да оплачи. Айде. Ай! И умрях! Но е. Да. Еми, нищо ми, аз тя ти приема, нали? Ариде! О, е да бъде. Здрасти. Ай, баш ти дошли. Сега се бъскам в уно и. Фук! Рейч хуй! На. Какво са? Да бъгна са реш. А, да бе. Не знам за вас, аз имам чекпоинт. Охо, дай си колко ще се отрисмата. Не, напросто телепортирате при мен. Да, окей, да. Аз съм се сет махал. Ай, не мога да се взема ябълки. Ще си вземеш ябълки? Да. Нормално е такива ябълки. Да, да. Хвърли по един стак. Че ще умреме. Добре. Ай, кой бутнал пак той нещо? Първо дамече. Сега, че трябва да чупам нагоре. Хвърли ябълки, бе. Ябълки. Обикновени. Окей, иди ако си от това. Ай, за, ай, за, това. Само така да го знам. Половин са, че съм. Мъртъв съм, браво. Просто бах ще напиша. Папка. Да има хрус. Първо дамите да паднат. Добре. После машкараните. Машкарите и аз машкараните. Малко трудно ще стане. Добре. Добре. Аз я опитам така. Направо са порвайте го, бе. Ей! Ари, бе. Е, чека сега трябва да скучи там. Опс. Аре, аз му да. Не си ли седна хом? Абе, кой пак сложно за хомо и нещо? Порвайте. Чай, че тук малко объркано става. С тия... Няма да откажа, спокойно. Трапдорс. Благодаря. Сена къде? Е, пътни! Не, чакай! Пак просто! Да си да спуша малко цигарката. Чай! Готово. Аз се... Ей! Играеш с тъпа, така ли е, а? Ами не, просто аз го пуснам. Аз направо след хом, че е готово. Аз така си го чувам, вие още къде сте. Аз се тръгнах. Аз чумпел тук някакви глупости. А виж, аз на къде съм вече. Кръг се въртя. Май. Не, не думай. Не, жив съм! А! Кой има телепортил? Аз. Тук му ще я пиша хоум. Оф, умрях. Ай, кой има телепортил? Извиняй. Иска да върна лидия. Е, чакай, аз се върнах от там, къде тръгнах. Бе, бе, виж, е тука, ела до тука, бе. Ай, ще не. Най-ай, какво спасаваш? Чакай. Бак, ще напиша. Взимам сега, че ми ти пиша хом. И ти ще му ти пиша хом. Томи. А, не.
Защо? Защо няма радост? На с ябълки. Ескузинката тема. Ей! О! Що му телепортна там долу? Що за мяк? Ти ще мреш. Аз умрях. Е, и аз умрях. Давай да ни е ПВП. Шо? Шо да? Тога е че ме. А, умрявай. Умрявай. А, умрявай. Не бе, не бе, не бе. О, извинявай. Добре. Заболяли. Тога имаш първото право да ме убиеш. Да. И нямаш първото право да ме убиеш. Е, това е много умно. Много нагло. Казах ти имаш право да ме убиеш, а но не 50 000 пъти. А, сега, стоп. Само 100 000 пъти. Не. Малко такава тролна се. Аре! Кой? Дърво е тази се скетча? О, там ма чест! Да не повярваш. Добре, на половин сърце. Нямам чекпоинт. Да ме е кака свет хом. Продължаваме се напред, давай. Юруш! Аре бе! Ня! Нахален. Окей. И брутален. Някаква пада при мен, за да ми вземе чистия кръв. Чао, пиша хилове, аз шо. Аз не мога пиша. Така не олесно. Е, много. Why do you want for me? Оп, не можеш, защото нямам храна. Абе. Чакай, бе! Храна нямам, храна. Не сърца, храна. А. А. Аз какво как? Аз не знам от какво да продължа. Ня! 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 Мамач. Бегай. Абе, стига, бе! Каза, че да бегаш. Как ти ме убиваш? Да, ама! А аз те убивам с команда! Дай сега. Да, с този команда даже е по-гадно между други. Аз то бутам без команда. Първо е така. Първо е така. Така? Трето, преди да бутате или да килвате с команди. Лесно ще бъде. Да. Ай, сега. Ще падай. И аз падам. Извинявай, не те. Не го. Аз. Сега трябва да се връщам от начало. Да си сетнал хома. Аз съм го сетнал наблизко. Да си... Еми, добре, браво. Ака, какво... Да. Тра-ла-ла. Значи ли какво? Кого бе, кого бе? Просто килваш всички. Ако искате му убити му. Ей! Ай! Парти, снимаш ли бе? Да, още снимам. Да. До сега само... Събутаме! Не. Ой! Пепе зона. Ня! О! Ня! Приятел! Ти ще ме бутнеш, приятел? Вода! И сега той ще макива. Така, добре. Напъл. Това едно се отворило, добре. Чакайте. Ой! Защо? Защото така исках. Ми аз искам да се убия, ама... Ама много искаш. Става чест. Много искаш. Знам. Той личи.
Аз не мога го мина там, но и. Она е глупост. То всеки така ще може. Аз сега ти падам. Чулей. Колата да умре. Епик геймер. Здрави джампът. Гледам много умен. Имам главата на драган ник, който е... Виж, Epic Gamer, виж ма. Баща ти е това. Дай ми главата. Добре. Главата. Охранте! Кажи ли че са вода? Ей! Добре! Нет! Yes! Продължавам се нагоре. I hate you. Ко? Не. Ай, телепортай, не мога! Умирай, бе, който спа. Помогни. Не си взет на хом. Аре, трудно ста. Трол викаш. Трол. Кото строл. А! Ай, хейчо! Туши ми това. Туши ми бок от това. Ани! Ани! Получили нас. Место да го прескачам и го унищожихме на това. Ай, голямата. А? Голямата рот. Да, бе. Снимам клипове, ще джъмп ще беше. Е, беше. Джъмп беше, сега стана ПВП на джъмп. Да. ПВП само, че той има ОП. ПВП на джъмпа. Кентита, вода, килване, команди. Не. А, ей. Я с мота игра. Мисля, че ме бутна. Моля. На мота бутна, аз от там. Ти баш там ли не. Да, ли съм на ваши крашки? Не. Само малко. Не. Аз съм точно под тиентито, не дей. Не. Нятай. What the fuck? Това е като някаква сансьорчето кача е дупка. Ей сега че аз ще крашна сега. О, моля да стига. Стига вече бей. Аре, сега да крашна да бе, да няколко това не мога да бе. На мен ми крашна. На мен ми лагна. Лаги като спотомни. Не ме гледай така презрително.
Имаш ти гейм от едно. Гей имаш, гей. Гейм от едно. Не превръщай всичко в нещо друго. Каквото аз казвам, естествено. Не! Не! Не, то човек джумпа учи да направо. Той е оня спална някакви тинтита, о, бо. На някой му крашната, на други му лакната, на него всичко си му е наред. Ползва си геймода. Да, рите си иска да се пълно. Ай, сега ти падай. Върна. Тъпка, но ач! Той има удари с меча. Къде пада? А, не. Дай, няма да я бъде. Писна ме, не стига. Ще бъде, ще бъде. Световната война. Единия са бий с ръчичка, а другия са с мечо-пистолети. Мечо-пистолети. И ми гледа го. Ето, какво да се пляя, сега ще ме убива. Да, ето. Тя е лендър бъде. Навърху. Защо не килваш него с командир с такива мечове? О, ти къде си? Това ти видиш? Не, не бяха. Къде е бъд бъд? И тук на лъжници си, а как си прави платформата? Хече не спука. Мама ти! Коза мама? Ще изчука му. Откъде? Откъде имам? Страх ме. Колям чай съм за глад. Знам! И как това майта ме? Кашля на пресели. А, давай, телепортира съм. Бах ти тапанара. И аз, аз. Да, много лесно. Ого, от какъв чест има. Ми то майто, това беше джампа, тази земля цели и така. Стой!